Как виждате интеграцията на малцинствата в България изобщо във връзка с изнесената информация от ваша страна? През новия програмен период 2014-2020 оперативна програма развитие на човешките ресурси е подготвила отделен приоритет, който ще акцентира върху справянето с проблема с интеграцията на малцинствата. Това надяваме се, че много бенефициенти ще се възползват именно от тази нова възможност и ще участват с проектни предложения, за да може дългосрочно да се работи в полза разрешаване на този приоритет. През настоящия програмен период няколко пъти бяха предоставени възможности на бенефициенти да участват отново с изготвяне на проектни предложения в различни схеми и процедури. Последната, за която бих могла да споделя впечатления, е образователна интеграция на малцинствата. Тя беше насочена към повишаване образованието на децата от малцинствените групи, както и интегрирането им в образователния процес. Много от бенефициентите участваха с проекти, наблюдаваше се така повишена активност в този процес и след приключване на процедурата, след одобрение на подходящите кандидати и бенефициенти, ние проведохме няколко срещи, в които беше направен извода, че е необходимо предоставянето на повече такива възможности. Разбира се, трудностите при реализацията на проектите ще са свързани предимно с ниската информираност на малцинствените групи, как те биха могли да се включат в този процес. Проблеми от семейно естество бихме казали, като например възпрепятстване на децата да участват в образование от страна на родителите. Но на лице беше така голямото желание и високата активност от страна на образователните институции, на училищата в частност, да интегрират децата в този сложен процес. А относно ползите от дейността на областен информационен център, както и на цялата мрежа от 27 областни информационни центрове в България, към настоящия момент е оценена изключително позитивно от Европейската комисия, която залага на съществуването и функционирането на центровете и през новия програмен период, защото основната ни роля, именно предоставянето на информация и достигане до по-голям брой целеви групи, е изключително важна, за да могат всички граждани да се информират и да получат достъп до тази информация, как те могат да участват в процеса на усвояване средства от Европейския съюз, които са изключително важни за нас, които са основополагащи за бъдещето развитие на България и именно в основните приоритети за ето създаване на работни места, създаване на добра бизнес среда за иновации и съответно условия за развитие на малкия и среден бизнес, което е към момента един от проблемите и съответно приоритетите през настоящия и бъдещия планов период, развитие на образованието и науката. Това са все важни сфери, към които ние ще се насочим. Ще акцентираме с дейностите, които извършваме, а именно да убедим хората, че ползата от еврофондовете за България е изключително важна и благодарение на нея ние ще можем да реализираме много бъдещи дейности на страната ни. Добре, благодаря за информацията.